И след като не е висш пилотаж, може би преди по-малко от 100 години е било нещо, което е било много хора са правили. Поне 3 дни, тримирането. И Години е кала, как да. изведнъж става нещо, което почва да звучи далечно, страшно, трудно, а е нещо, което е било достъпно. Защото живеем в комерциални времена. За тая процедура не стои никакъв продукт. Хората, как да достигне до тях това нещо? Не затова ги правим и тия предания в края на краищата. Да се разширя, да съхраним това познание, да възобновим тия традиции на самолечение, да знаят хората, че лечителът е в нас, лекарството е в нас, че природата иска от нас ние да си променим начина на живот. Че не са ни нужни средства и за най-тежката ситуация. Даже има случаи на изследователи на глада, които казват, че примерно ако нещо не можем да го излекуваме чрез пост, то няма с какво друго да го излекуваме. Но пост, ето аз се отивам миналата година в Твърдица, запознавам се случайно, човек ме вижда, че така видимо съм се променил към добро. И аз не се притеснявам да споделям за тия работи, когато ме пита човек. И казвам ми, да, това обикновено очаква, че с някаква диета. Аз казвам, да, едната част е диетата, но другата част е нехраненето. Трябва да ги балансираме храненето и нехраненето. Се оказва, че неговата майка, най-възрастната жена в Твърдица, Леля Мария, къде жива и здрава, и една нейна приятелка, тя от Леля Марика, сега на 97 години, тя се поства от десетилетия. От мома. Мъжа им е нямал нищо против. Значи тая традиция си има много хора, те не знаят, че примерно и го наричаме сух пост, не знаят, че такова лечение, но в години те са усетили благотворното влияние. И едната жена е на моята племенничка, там на мъжа и баба. Единствено през тая зима, миналата зима, тя не се е разболяла от грип. За 2-3 дни малко така нещо тръгнала и тя, обаче не можела да я се Те бори как го болестта. наричат? Пост. Естествено, че пост. Тримерение, пост. И ги питам, добре, защо се страхуват толкова? Едната жена я питам, защо се страхуват младите хора толкова? Нали, как ще остане един ден без храна, два, три? Едната жена така много, много така сърдечно и така отговори малко, нали, се замисли и ми каза, защо, Гоша? Защото не знаят какво благо е. Не знаем какво благо е. Питаме за захранване. Питам ги и двете. Нали? Аз по-отделно говорих с тях. Те не знаят тая дума, какво е захранване. Как започнахте, нали, да захраните нещо, нали, какво правите, какво внимавате. Ето и в книгата на Филонов го пише, че 2 дни сух пост нормално. До 2 дни, той със сигурност се подсигурява. Няма нужда от някакво специално захранване. И те на тримиреното се правят собственоръчно направен хляб. Такава е била традицията в Твърдица, в църквата Лейци Хорят, групата, която се прави тримирене. Всяка жена, даже едната жена, казва, първата година не знае, ако отидох без хляб, гледам ги, че другите носят хляб. На другата година взе хляб, пак отидох, ма пак се оказах неподготвена. Защо трябва собственоръчно? И вече вика третата година отидох подготвена. Но ето тия жени са здрави, не ползват лекарства. Примерно, аз знам, че едната жена, тя сряда и петък си пости. Сряда и петък си пости. Ако почувства дискомфорт, Но пости в този смисъл на сухия пост или в... както им дойде. Да. Както им дойде. Тя се слуша организма. След Великденския пост, мисля, че преди 2 години беше направила един 40-дневен пост, мога да се каже воден пост, защото много рядко е пиела по малко еранче. И каза, имаш някой ден така, изявам по половин шепичка дути, им казват. Черница, нали? И викам, добре, с какво захраня тогава? Тя може би, аз си давам сметка, поне е много така религиозна жената, много добричка, че тя е била повлияна от това, което знае, нали, за Христос, за Моисей, че постои 40 дни. И до тогава близките не могат да разберат, защото тя се става рано,
Кога е яла, коя не яла, през деня никой не разбира, че жената пости, купай си в градината, нали, не е налегло, не е такова. И викам, с какво захрани на 40 ден, що прекъсна поста? Ами, отидох на един помен и сега да не ме разпитва, що яме, що не яме, реших да ям. И какво яде? Ми, какво раздават там питки, хлебчета? И нямаш ли проблеми? И не.